Здравейте, приятели! Хайде с нас в Турция! Ето го моят свекър, моят съпруг и моята свекърва. Тук се напътихме към самолета. Това, приятели, е малка част от нашето пътуване. Слава на Бога, пристигнахме живи и здрави. Нямахме никакъв проблем по време на пътуване. Тук реших да си направим малко селфи. Така, приятели, добре дошли в Анталия. Това е нашият хотел, Green Life Hotel, 4-звезден. Това е гледката отзад с басейнче. А това е отвътре, така изглежда отвътре. След това решихме да закусим. Беше много вкусно. Имаше разнообразни храни. Да закускам. Отидахме заедно да закусим. Тук си взехме кола под наем и след малко ще ви покажем незабравима гледка. Ето я, приятели. Това просто е уникално. Тук се разхождаме в толкова красива гледка, хора. Просто незабравима, прекрасна гледка от високо. Много е красиво. И така, приятели, време е за кафенце. Отиваме да пием кафе на море. Това е морето в Алания. Толкова топла вода, беше прекрасно, уникално и много красиво. Това е А ето го Мариан, кефи се на водата. Той обожава морето, просто няма излизане. Това ни очакваше, като се прибрахме обратно в хотела. Реших да ви снимам още малко в басейна как изглежда, хора. Вечерта решихме пак да се качим горе на незабравимата гледка. Това беше просто приказна гледка. И тук се върнахме на базара. Да си пазаруваме малко и на разходка. Здравейте, хора! Сега отиваме на плаж. Да се освежим малко. Ето ги моите любими. Вижте колко красиви цветя. И така, ще продължа след малко. Бай! На плаж. Мариане, къде да се качим? Маменце ти? Моята единствена артистка в къщи. Стояме на плаж, на море, да плуваме, да почернем, да откриваме сезона на морето. Това съм аз. И така пристигнахме на морето и спряхме за малко да гледаме красивото море. Толкова красиво. Това хора е малка част. А тук решихме да закусим. След клипчето в описанието ще ви напиша всички адреси, на които сме били. Тук бяхме на водопад. Тук, приятели, решихме да посетим Манавгат водопада. Не. Тук с моите свеки решихме да се люлеем.
Здравейте, хора! Днес сме на корабчи. Дойдоха да ни вземат от хотела само за 19 евро на човек с обяд. Ще се включи по-късно. С това бусче ни взеха от хотела. В цялата програма има цял трансфер, отиване и връщане и с обяд в кораба. Това беше нашият кораб в Алания. Тук се наредихме да се изплатим. И сега се качваме и продължаваме. Така изглеждаше отвътре кораба. Беше на 3 етажа. А тук спрахме за малко плуване и Мариан е решил, че трябва да плува. Водата беше уникална, не беше студена. А тук имаше забава с турски танци. И ето свекъра ми и Мариан станаха да играят. Тук, приятели, бяхме в Land of Legends. С това, приятели, завършва нашият влог. В края на видеото ще добавя снимки.